Кой бе учителят? Спомени на Ангел Михайлов, ученик на учителя. За пръв път прочетох беседа на учителя през 1917 година и тогава го зърнах в хотел Лондон в Варна, но времето ми не беше дошло тогава, за да се срещна с него. Това време дойде през 1925 година. А през 1927 година аз дойдох на изгрева и от тогава до сега, 1977 година, съм на изгрева. Това са 50 години прекарани на изгрева. Бях в младежкия окултен клас и през всичките тези години съм бил на изгрева при учителя. Слушах, гледах и виждах с очите си словото на учителя и как това слово слизаше в учениците в сила и живот. Ето защо ще се опитам да ви разкажа кой е учителя. Учителят казва за себе си: аз дойдох тука да покажа на хората пътя към Бога и да му служа тъй, както никога не са му служили. Веднъж попитах учителя откъде е дошъл. Питат ме откъде съм. Аз ида от слънцето да правя наблюдения в България. Попитаха го дали тялото на учителя е построено както на останалите човеци. Един учител има плюс органи, т.е. повече органи от обикновения човек. Запитаха го: какво може да прави един учител с тялото си? Аз мога да ставам видим и невидим. Чрез мисълта си мога да разложа и разформирам тялото си, да го пренеса през пространството и да го сформирам пак, където си искам. Ние бяхме свидетели на много опитности, когато учителят бе на Рила, а се явяваше тук на изгрева или на други места, при ония, които го зовяха за неговата помощ. Ние знаехме, че в него е духът на истината, че в него е Божественият дух, но не знаехме как се проектира. Той чрез този дух навън в света. Аз съм във всички хора, във всички животни, в растенията, във водата, във въздуха, в светлината, в звездите, в слънцата. Навсякъде съм аз. Тогава ние разбрахме, че Бог се изявява чрез духа и се проявява чрез силите Господни в дела и чрез цялата природа на Вселената. Веднъж ни каза: аз ида от слънцето, но трябва да знаете, че зад това слънце има друго слънце. Това е Божественото слънце и оттам идвам аз. И когато си свърши работата един учител, пак се връща там, откъдето е дошъл. Един учител е извън нашата слънчева система. Той борави с всички слънчеви системи, защото той управлява Вселената.
През 1928 година в Чирпан бе станало едно земетресение и учителят каза след това, че било запланувано то да стане в София, за да бъде наказано онова общество, което воюва срещу учителя. Но той лично е отишъл при Бога и е помолил това наказание да се отнеме от София, защото могат да пострадат и учениците от школата. Това изказване стана достояние на вестниците и много хули и подигравки се изсипаха върху учителя. Във връзка с това той каза: един учител регулира земните пластове и въздушните пластове на земята. Той регулира земния и духовния живот на земята и на небето. В първите години приятелите смятаха, че учителят е също като останалите, но е само малко по-учен от тях. Тогава той им демонстрира различни чудеса, които вие ще прочетете като опитности на онези приятели. Тогава им каза: аз приличам на вас, но не съм като вас. Вашата майка е Ева, но тя не е моя майка и аз не съм от мира сего. Бяха се събрали приятели и умуваха колко е голяма силата на учителя. Тогава той им каза: на мен всички хора ми се подчиняват. На мен всички форми ми се подчиняват. На мен всички сили, земни и небесни, ми се подчиняват. На мен и силите Господни ми се подчиняват, защото Бог стои над мен и в мен. Запитаха го какво е учителят за учениците в школата. Учителят е като майка. Той пита децата какво искат да ядат и това им сготвя като храна. Храни ги с Словото си, което е божественото мляко и божественият хляб за тях. И няма никой повече да ви обича от вашия учител. Понеже учителят е висшата разумност на земята и небето, той ви прекарва с най-малкото страдание през вашия път като ученици. Веднъж учителят се оттегли да почива. Някой каза тогава, че учителят отишъл да си поспи. Тогава той се обърна и рече: аз не спя. Учителят не спи. Аз съзнателно минавам от този свят в онзи и продължавам работата си. Аз оставам тялото си тука, на стола или на леглото и отивам горе да работя. Да не мислите, че само вие сте мои ученици, на които говоря. Тези школи са в невидимия свят, а тази тук на изгрева е единствената на планетата Земя, както и в цялата Вселена. Вие не можете да видите лицето на учителя, ако не си помислите за Бога, защото Бог е в учителя. Само един учител е направен по образ и подобие на Бога. Друг такъв няма на земята, на небето и във Вселената. Само учителят тук, на изгрева, е направен по образ и подобие на Бога,
защото той е великият учител, всемировият учител на Вселената. Ние запомнихме много добре това, но го запазихме от неразумните. Учителят беше красив, с дълги коси, с брада, здрав, строен, пъргав. Когато го виждахме, все едно, че виждахме Бога в образ и подобие. Когато предприемахме екскурзия с него, той, макар че беше с 30-40 години по-възрастен от нас и когато беше на 70 земни години, когато предприемаше излети на Витоша, ние едва го стигахме по пътя. Тогава още нямаше превозни средства и пътят до Симеоново не беше направен на шосе, да ни вземаше 3 часа, докато стигнем до бивака. А той вървеше леко, като че ли не стъпваше на земята. До края на живота му беше така. Учителят, тъй да се каже, владееше магията на живота. Той ни беше приобщил към себе си, като една майка, беше влязъл в нашите сърца и умове и ние не искахме да се разделим с него. Неговата любов, неговото отношение към нас, неговото знание, което ни предаваше, ни привързваха силно към него. Ние го слушахме с увлечение и просто се захласвахме в него. Въпреки това, той казваше: аз не говоря на вас. Вие сте още малки да ме разберете. Аз говоря на духовете, които управляват слънцата, планетите, силите и живота във Вселената. И това учение ще почнете да го разбирате след 1000 години. И българите ще разберат след 1000 години какво добро съм им направил. Тези думи ние ги записахме и си ги прочитахме, особено след като той си замина от този свят. Няколко човека бяхме около него. Един запита: кой е по-голям? Великият учител или Исус Христос, който бе преди 2000 години? Отговори ни: Исус Христос не беше още от съвършенните. А аз съм от съвършенните. Аз съм най-големия светия на небето, но тук, на земята, съм взел последното място, за да свърша една малка работа за Бога, защото Бог работи с малките неща и величини на земята. Аз съм бащата. А Христос преди 2000 години бе синът. Днес бащата е на изгрева и всемировият учител е тук. И действително, каквото предприемаше учителят да върши, свършваше го, и то образцово. В него имаше отношение към всяка една малка работа. Имаше маниер, грация и съвършенство в неговите движения, каквито никъде не съм видял. Всеки жест, всяко движение и всичко в него даваше подтик за един възвишен живот. В ежедневния живот на изгрева той беше навсякъде.
в приемната за гости, където идваха при него от всякъде за съвет, в кухнята, в градината. Той бе навсякъде и намираше време да отскочи и да навести всички. И на всички даваше съвети, както за обикновените неща в нашия бит, така и съвети, които имаха пророчески и духовен смисъл. Той беше навсякъде точен и акуратен. Каквото обещаеше, на време го изпълняваше. Изпълниха се дори неща, които беше казал на брати и сестри, и то 10-20 години след неговото заминаване. Ние бяхме пред него като деца пред майка си и всички на него уповавахме. И той добре ни напътстваше. Никакъв напреднал човек, пък бил той гений или светия, не можеше да се сравни с учителя. Даже и сравнение не може да става. Светията, казва учителят, е на границата между смъртта и живота, а учителят е вън от смъртта. Учителят направлява живота във Вселената, живота на битието и на небето. Затова ние, учениците на школата, а след нас и хората в този народ и човеците на земята, трябваше да дадем заслужената цена на нашия учител, защото Бог го изпрати на земята. За да не изпаднем в положението на евреите, на които като възмездие им дадоха според учителя наказание да бъдат 2000 години под робство. Според учителя също така направиха българите, когато изгониха богомилите от България. За наказание те паднаха под робство от турците и така преживяха 500 години. Толкова години, колкото евреите преживяха, след като паднаха под робство и бяха преселени в Вавилон. Във връзка с това учителя каза: свободата на българите е дадена от бялото братство и ако злоупотребят с нея, да му мислят. Щяха да видят българите свобода, ако не беше влязъл Бог в руския цар Александър II и не му беше внушил да освободи България. Манифестът на руския цар за обявяване на войната е словото на Господа за освобождение на България. Така че българите дължат освобождението си първо на Бога, второ на бялото братство, трето на руския цар и четвърто на руския народ. На друго място учителят казва, че Бог решил да свали своята скиния на земята и затова избра България и българският народ за това място. А служителите в тази скиния бяха изпратени да дойдат като ученици в школата на учителя. Ето, това бе времето, когато Бог сам посети земята
и следите на неговите стъпки са останали по изгрева в София, а ние целувахме десницата му. Учителят разполагаше със знание и с възможности да посещава различни планети от нашата Слънчева система. Ние го разпитвахме и той ни разправяше какво има там, какъв е животът там. А науката едва сега предприема първите стъпки в това направление. Учителят казваше, че съвременната наука е още в своите пелени. Учителя ни разказваше и за живота на другите слънчеви системи и ни описваше какво представлява Вселената. Веднъж една сестра го попита: „Учителю, ама всичко това, което ни разказвате, кой го управлява?“ Учителят се усмихна и каза: „Вселената се управлява от Всемировия Учител, който е пред вас.“ Ние се спогледахме, записахме си всичко това и не смеехме да го споделим с никого, защото тези свещени неща щяха да ги стъпчат свинете и да ни разкъсат след това. Те останаха като свещени истини за учениците от школата. Учителят носеше голяма култура, но той беше съвсем скромен, не парадираше с нея. Величествена гледка представляваше учителя с такова огромно извън човешко знание и власт, а бе в такова смирение. Той се приспособяваше към всички и с най-малкото се задоволяваше. Той живееше на изгрева в изключително малка и скромна стаичка. В нея нямаше мивка, а му поливаха с една кана и той се миеше над празен леген. Братята бяха направили 100 пъти по-големи удобства за жените и семействата си, отколкото за учителя. Неговата скромност и неговото умение да се задоволява с най-малкото го правеха величествен. Ние виждахме величието на учителя. Ние го виждахме чрез делата му и чрез словото му. Той бе открит само за учениците от школата. Не всички, които бяха на изгрева и живееха там, бяха ученици. Едни от тях бяха оглашени. Обичаха да слушат словото му и да пеят песните му. Други бяха вярващи. Те слушаха словото му и вярваха в него, че това учение показва пътя на истинското знание, но те не вървяха по този път и не живееха чрез живота си по това учение. Те останаха вярващи. Ученици бяха тези, които изпълняваха словото му. И тези слова, които аз изричам и пиша за вас, те бяха казани не на оглашените
и на вярващите от изгрева или от света. Те бяха казани на учениците от школата и само те ги знаеха. Аз ги предавам за учениците от школата. За останалите те няма да бъдат от полза, защото носят сила и живот само на онези, които са от вътрешната школа на учителя. За другите не са от значение и могат да предизвикат насмешки и подигравки. Така че словото на Всемировия учител е затворено за външни хора най-малко с 100 катинара. Затова аз спокойно, без страх, разказвам тези неща за учениците от школата, които ще дойдат след нас. Другите и да искат, не могат да се ползват от тях. По този повод учителя казва: аз първи възприемам последните новини от Бога. И през мен минават и най-слабите трептения на любовта. Аз долавям веднага целия живот на Вселената. Учителят всичко долавяше. Пред него бяхме като отворена книга, която той четеше направо и казваше нещата каквито са. Веднъж се очудихме на неговите възможности. Тогава каза за себе си така: аз съм океан, в който всички води се утаяват. И моите крака мислят по-добре от вашите глави. Условията на школата се създаваха от онова божествено съзнание, което бе в тялото на учителя. Веднъж попитаха учителя с какви възможности разполага великият учител. Тогава той каза за себе си: аз съм най-богатият човек в света и най-видният лекар в света. Само на Балканския полуостров имам 12 милиарда в злато. На друго място други милиарди ме чакат. Ако искам да живея на широко, аз мога да си взема в града къщи, слуги, да живея като богат човек. Но аз не искам да живея такъв живот. Аз искам да служа на Бога. Аз съм бил цар и като опитах последствията на царуването си, отказах се от това. Бил съм най-големият владика на небето и на земята, но като опитах последствията, отказах си от това. Сега искам да служа на Бога. На времето, когато почнах да работя, имах само едно палто, едно куфърче и едни обуща. Започнах най-напред с православните, но истината я нямаше там. След това почнах с евангелистите, но и там
истината я нямаше. После започнах при католиците. И там истината я нямаше. Опитах всичко. Най-после започнах сам. И действително, учителят имаше голям успех в своето дело. Събра много хора около себе си. Само на съборите в Търново и София се събирахме към 1200 души. Имаше изобилно блага, които му идваха по закона на свободата и любовта. Веднъж той каза: аз имам много уста. Тоест, той имаше много хора, на които помагаше. Той лекуваше всички болести. В това ние се бяхме убедили. Цялото Божие, цялото божествено знание бе у него и когато трябваше, той си служеше с него, а ние виждахме само това, което той изваждаше и показваше. При него идваха поети, писатели, учени, художници, музиканти и на всеки един той изваждаше частица от своето знание и му го даваше да го ползва свободно. Аз знам да рисувам, но не искам да засрамвам художниците. Аз знам да свиря, но не искам да засрамвам музикантите. Тези картини, които ги имате окачени в салона, аз даже в кухнята си не бих ги поставял. А те бяха рисувани от наши даровити художници. Знам всички езици, но не искам да цапам устата си. Днес словото се дава на български език, защото българският език е най-точният език, на който могат да се предадат окултните закони и Словото на Бога, защото българският народ е най-древният народ на земята. За българите учителят бе казал много неща. Ще ги намерите в Словото му. А ние се виждахме какво представляваме като българи на изгрева, тук, при него. Някои работеха, а някои не работеха. Българинът е мързелив, но когато се хване да работи, той работи. Най-трудно е да го накараш да работи за Бога. Даром. И българинът, веднъж излъжеш ли го, повече не ти вярва. С нашето несъвършенство и слабости ние създавахме много затруднения за учителя. Можехме да ги изправим само с послушание и изпълнение на неговите съвети. Но и това не правехме. Веднъж ни каза: аз не искам вече да нося нито вашия товар, нито товара на човечеството, нито товара на космоса. Беше строг и думите му разполовяваха салона
и Вселената на две – на послушание и непослушание към великия учител. В учителя не можеше да се забележи нищо излишно, нищо фалшиво. В негово присъствие ние се чувствахме като души, които са застанали под крилото на Всевишного. Той повдигаше духа ни и внасяше радост в душите ни. Той беше духовен алхимик, като превръщаше нашата скръб в радост. Веднъж в общия клас, който се провеждаше в сряда в 5 часа сутринта, след като говори върху алхимията, учителя застана прав на катедрата и каза: „Вижте сега какво ще направя“. Той имаше златен джобен часовник, закачен на сребърен ланец, който висеше на врата му. Имаше и една брошка, която пристягаше ризата под брадата му. Както бе застанал прав, вдигна си ръцете, хвана ланеца отзад на врата си и почна да го опипва. Пръстите на двете си ръце ги движеше полека надолу към часовника. И отгдето минаваха ръцете му, ланецът от сребърен се превръщаше в златен. Целият пожълтя. И до края на живота му той си остана златен. Това бе нагледен урок за възможностите на алхимията и за превръщането на минералите от един в друг. И урок от учителя. Един ден бяхме на обяд в трапезарията. Преди да си излезем след обеда, учителя каза: „Някога българите са направили на Господа едно голямо добро. Господ сега чрез мене се реваншира на българите. Аз правя на българите добро, а те ми цапат лицето с война. Но въпреки това, аз пак ще им го направя това добро, защото изпълнявам волята на Бога“. В Негово присъствие душите ни си почиваха и се хранехме от божествения хляб, който слизаше от небето чрез Словото Му. Не сте срещали и няма да срещнете по-добър човек от мене. Учителят беше изискан, съвременен, културен човек. Беше облечен изискано. Чистота и блясък лъхаше при неговото появяване. Но независимо от това, друго нещо определяше неговото величие. Той имаше духовен облик, красива и божествена осанка. Излъчването му беше необикновенно. В негово присъствие всичко оживяваше и всеки при него намираше себе си.
Аз съм огледало и всеки, който ме вижда в него, се оглежда такъв, какъвто е той самият. Оглеждайте се в мене. В него виждахме величието на Бога и нашето несъвършенство и нищожество като човеци. Това ни обезхрабряваше понякога. Слушайте ме какво говоря. Гледайте ме какво правя. Достатъчно е в един живот да послушате само едно, което ви казвам, и да го изпълните така, както аз го изпълнявам. Защото моето слово е от Бога и моите дела са от Бога. В него разхищение на времето нямаше. Според него губенето на време е престъпление. Чутките души, само като го погледнат, знаят какво да правят. Те схващаха неговата мисъл и понякога се обръщаха и тръгваха да изпълняват мисълта му, без дори да се доближат, да целунат десницата му и да го питат за съвет. Те бяха в духовно общение с учителя. Веднъж каза: не гледайте и не се съблазнявайте в тези, които са близко около мене. Близък е до мене онзи, който слуша словото ми и го изпълнява точно, на време, с чистота и в божествен порядък. Това са моите ученици. Другите са мои последователи. Учителят ни даде огромен материал чрез словото си, но той сравнително малко разкри себе си пред нас. Голяма част от знанието, което имаше и което носеше със себе си, той не го разкри, защото съвременното човечество можеше да злоупотреби с него. Аз лично много пъти съм го чувал да казва: да не мислите, че аз всичко ви давам. Много работи има, които не ви казвам. Съвременното човечество не е дошло до този етап. А като проучите Словото и го приложите, тогава небето ще се отвори за вас. Невидимият свят ще вдигне пред очите ви своята завеса, ще се отворят очите ви, ще се отпушат ушите ви и вие ще станете член и ученик на Всемирното Велико Бяло Братство. И тогава ще срещнете великият учител на Вселената. Аз имах
рядката привилегия, като човек да бъде на изгрева при великия учител, за да поискам да му стана ученик. Каквото успях и каквото не успях да направя, това бе моя път. Но каквото чух, каквото видях и каквото остана в мен, това бе великият идеал от учението на великия учител. Ето, това е важното. Да го видите и да се стремите към него. Друго, по-важно, няма за човека от великия идеал.